Ще остане обаче изключително сериозен проблем в следващите месеци и в този и в другия за подкрепа на тези хора, както в културата, така и в спорта, които в момента са лишени от възможността да упражняват професията си. На практика това е същата ситуация. Възможно е да се търсят, може би, някакви обезщетения. На този етап казаха, че това нещо е невъзможно, така че това ще е сериозен проблем за немалко хора в този период. Затова използвам случая да благодаря на малкото хора, които откликнаха и които помогнаха в този момент. Това е поредната ми, може би, една от най-тежките ми дарителски кампании в този месец, която по принцип провеждам всеки месец, но в този поради тези проблеми с състоянието на бизнеса и с това, че Европа е в рецесия, това вчера беше съобщено и от Световната банка, света е в рецесия при тази намалена икономическа активност и това така изправя на преден план още проблеми, които имаме в тази посока. Продължаваме напред.